Арио. Чакай. Ай, пуснем гюма. Чакай. Аз да ги имах гюма и да го бутаме надолу. Vai за леко улева. Run, Armanis, run! Представяш сега, ако излезе върху някой кола. Това ще пресилима и тук надолу. Но аз... И ще свием по крилата, ръцаха по стълбите до център. Ще минават много коли. Ти на каква резолюция снимаш? 3. Това е резолюцията на видеото. Бъде 320. Моята е 660-480. Не знам, а снимаш 2 мегапиксела. Ей, Колко на каша? мисли същия хубав. Така, горична. И след моите пияк. По-ре го стига. Остави го, бе. Не, го пак. За какво не го пусна? Айде да го пуснем още надолу, На улица надолу. Айде надолу има и стълби, ти знаеш какво ще още стане, бе. Още утре. Айде, дай надолу покрай лазер стане, бе. Това е някаква катастрофа да го пада. Катастрофа. Айде, бе. Айде, бе. Айде. Айде, завърти ми горите надолу. Айде, завърти ми горите надолу, бе.